За пръв път от Хамън докараха Женева до работен Range Rover Evoque Cabrio. Монтирана е нова предна броня с по-големи отвори за въздух и интегрирани светлини за движение през деня. Решетката пред радиатора е модифицирана. Върху праговете са сложени нови накладки, а по средата на новата задна броня има интегриран ауспух. Джантите с 3 вида дизайн са с размери 22 цола. Двигателите Ingenium също са модернизирани. Бензиновият е с увеличена от 240 на 260 конски сили мощност, а дизеловият от 180 на 210 конски сили.